Представяш ли си, че над 70% от нашата планета е покрита с вода и въпреки това знаем повече за Луната и за Марс, отколкото за нашето океанско дъно? По-малко от 20% на океанското дъно е картографирано, а колко знаем за него и колко е изследвано наистина, числото е около 5%. Днес ще се потопим в най-дълбоките и тайнствени места на нашата планета. Ще разберем къде е най-дълбоката точка на планетата, докъде е стигал човек, какви невероятни създания живеят на дъното и кои хора са рискували живота си, за да разкрият тайните на океана. Най-дълбоката точка на Земята се намира в Тихия океан или Pacific Ocean. Тя се намира в така наречената Марианска падина, която е разположена близо до остров Гуам. Самата падина е дълга около 2500 км, а ширината й варира между 70 и 160 км. Абсолютният рекорд е наречен Challenger Deep. Това е най-дълбоката измерена точка на нашата Земя. Дълбочината е между 10 920 и 10 940 метра по най-нови изследвания от 2020 година. Там налягането е над 1000 атмосфери. Това налягане може да смаже всяка метална конструкция като кенче от кола, ако тази конструкция не е специално проектирана да издържи на такива дълбини. Температурите там долу са малко преди замръзване, именно между 1 и 4 градуса, и там светлина не достига. Там буквално слънцето не изгрява. Тя се образува там, където Тихоокеанската плоча се подпъхва под Филипинската. Това е процес наречен субдукция. Субдукцията е процес, при който една тектонска плоча се подпъхва под друга в зоната на конвергентната граница. По-плътната плоча се потапя в мантията, където се нагрява и частично се топи, образувайки магма. Тази магма се издига към повърхността и причинява вулканична активност, формирайки вулкански дъги, а също така се образуват и дълбоководни падини. Това също така е познато от Майнкрафт за тези, които са играли. Интересен факт е, че ако поставите най-високата точка на света, ами именно Еверест, в Марианската падина, върхът му въпреки това ще бъде 2 км потопен под земята. През 1960 година американските океанографи Дон Уолш и Жак Пикар извършват историческо спускане до най-дълбоката точка на Световния океан, именно Марианската падина. На 23 януари 1960 година стигат до дъното на Марианската падина, където прекарват няколко часа на дълбочина от около 11 000 метра. Там те откриват риби и ракообразни и за пръв път доказват, че има живот на тези дълбини. А по-късно през 2012 година актьорът Джеймс Камерън се потапя сам с идеята да заснеме филм. Този филм се казва Deep Sea Challenge и е публикуван на 8 август, там може да видите неговите кадри. През 2019 и 2020 година Виктор Весково става първият човек, който е спускал в най-дълбоките точки на всичките 5 океана. Като част от експедицията си, той се спуска на дъното на Южно-Сандвичевата падина, Яванската падина, Марианската падина и падината Молой. През 2020 година е втората му експедиция в Марианската падина, с която той затвърждава рекорда си за най-много спускания до най-дълбоката точка на Земята. Той прави няколко спускания и потвърждава дълбочината с нова технология за картографиране. А без подводница или така наречения фридайвинг, най-дълбоката точка, до която е стигал човек, е от Херберт Ниш, който е австриец и този рекорд го поставя през 2012 година. Рекордът е 253 метра. Спускането се извършва с помощта на тежест и обратно излизане с въздушен балон. Едно такова спускане с подводница отнема около 2 часа, в случая на спускането на Камерън, то например трае 2 часа и 36 минути. Сравнително бързо може човек да се потопи до такива дълбини. Трябва да се има на предвид, че цялото спускане въпреки това се прави изключително бавно, за да не се смачка цялата конструкция на подводницата. А днес и най-дълбоките точки са достигнати с дистанционно управлявани апарати, така наречените ROV. А какви невероятни създания живеят само на дъното на океана? Какъв е животът в мрака и чудовищно налягане? Първата риба, която намерих, така наречената snailfish или охлювната риба. Защо е наречена охлювна риба? Външният вид е мека, желеподобна, без люспи
Има прозрачна кожа. Дълбочината, на която може да откриете тази риба, е на около 8000 метра под водата. Като от нея има няколко вида и те са познати като най-дълбоките риби. Нямат газов мехур, който би се спускал от налягането. Имат специални белтъци, които стабилизират клетките им при екстремно налягане. През 2023 година учени заснеха жива снейлфиш на дълбочина 8336 метра в жлеба Инджиго, близо до Япония. Следващата риба е гигантския калмар. Смята се, че от гигантския калмар произлизат митовете за така наречения кракен. Това е най-големият безгръбначен на Земята такъв. Какъвто и да е, той все още остава почти загадка за учените, тъй като океанът е необятен и безкраен и те живеят в дълбокия океан, въпреки че привличат вниманието и въображението на хората повече от 2000 години. Всъщност, при намирането на плаващите и мъртви същества по плажовете, хората дълго време не можеха да разпознаят какво е това същество. Това накара хората да се страхуват. Докато през 19 век митовете не са заменени с факти и откриваме, че кракена не съществува, това е просто един гигантски калмар. Следващата интересна риба, която ще видите, е дъмбо октопус. Дъмбо октоподът вирее между 3000 и 7000 метра, дори и на по-дълбоко срещан. Дъмбо октоподът е дълбоководен вид октопод, наречен така заради плавниците си, които наподобяват ушите на героя Дъмбо от анимационен филм. Тези октоподи нямат мастилна турбичка и се хранят с червеи и охлюви. Следващата риба, която ще ви покажа, е така наречената anglerfish или морския дявол. Аз лично за тази риба разбрах от SpongeBob. Те са хищни костни риби, притежаващи месест израстък на главата, действащ като примамка. Предполага се, че те са възникнали в един кратък период от началото на средната до периода на Креда, преди около 100 до 130 милиона години. Те виреят на средна дълбочина около 200 и 2000 метра, а някои видове много по-дълбоко. Външният им вид е голяма уста и светещ израстък. Някои хора наричат този израстък въдица, защото наподобява на въдица с кукичка. Любопитното на този вид е, че мъжкият е много малък и понякога се слива с женския, наподобяващ паразит, стават едно цяло. Следващия вид е Vampire Squid или дълбоководния вампиров калмар. Това е единственият главоног представител, който е способен да живее на дълбочина 400 до 1000 метра, в зона, където разтвореният във водата кислород е в минимални количества. Видът притежава сходни черти едновременно с калмарите и с октоподите. Външният им вид е малък, черен до виолетов калмар с наметало от кожа между пипалата. Приспособленията са му, че излъчва синя светлина, а при заплаха образува даже светещи облаци. Любопитното е, че даже не е истински калмар, а представлява преход между калмари и октоподи. Следващата риба е направо ужасяваща, като я погледнете. Тя се казва Barrel Eye Fish или рибата с прозрачна глава. Очите са най-зловещи. Тя може да ги завъртне навътре, като по този начин вижда главата си. Учените обясняват това с дълбочината на водите, които обитава, и затруднената видимост. По този начин рибата с прозрачна глава може да вижда не само пред себе си какво има, но и зад нея. Тя вирее на дълбочина между 400 и 2500 метра. Тя е открита през 1939 година и е заснета живо едва чак 2009 година. Има истински кадри на тази рибка. Сладка. Следващата риба е Blobfish или петрозавър. Тази риба е смятана за една от най-грозните риби, съществуващи на нашата планета. Тя вирее на дълбочина между 600 и 1200 метра край Австралия и Нова Зеландия. Изглежда като мека желеподобна маса. На повърхността изглежда като грозна буца, обаче във водата тя е напълно нормална риба. Приспособленията са и, че тя действително няма мускули и разчита изцяло на тъканта си, за да плава на такива дълбочини. Следващата риба е триподфиш, като трипода стенда, на който ми стои камерата. Така е наречена заради външния си вид. Тя вирее на дълбочина между 1600 и 7400 метра. Тя стои винаги на дъното с тези три високи перки, които наподобяват крака. Храни се, като чака просто храната да мине покрай него. Това ми напомня на някои хора. Следващите рибки, за които ще си поговорим, са така наречените амфиподи. Амфиподите са вид риба, които се намират на океанското дъно. Названието амфипода означава разнокраки. За разлика от изоподите, при които всички крака са еднакви,
Амфиподите имат различни по форма и функция крайници, например силни челюстни крака за улавяне на храна и по-малки крака за ходене или плуване. Има много различни ракообразни, които се срещат на всички дълбочини, включително над 10 000 метра. Устойчиви са на огромно налягане, изхранват се с ограничена материя, падаща от горните слоеве. А любопитен факт е, че в Марианската падина са открили амфиподи с микропластики на техните краченца, което означава, че нашето замърсяване с пластмаса стига чак до дълбините на океана. Повечето дълбоководни същества се хранят рядко, движат се бавно и разчитат на светлинни сигнали. Те са вечно търсещи храна или предпазващи се от хищници. Много от тях нямат цветове, но са прозрачни или светещи. Дъното е изпълнено с загадки. Има план до 2300 година по-голямата част от дъното да бъде картографирано и по-голяма част от него да бъде изследвана. Защото до момента знаем прекалено малко за нашите дълбини. Както казах в началото, знаем повече за Луната и за Марс, отколкото за нашето дъно. Ако си стигнал до края на това видео, това означава, че действително ти е харесало. Тези видеа отнемат мега много време за заснемане и за обработка, така че съм ти много благодарен, ако удариш лайк бутона, се абонираш за канала, ако все още не си го направил, и оставиш един коментар, за да буснем алгоритма и това видео да се покаже на повече хора.